От птичи поглед ще може да видите прекрасният наш истински старопрестолен град. Аз мисля, че това ще е голям цирк сега. Сега искам още веднъж да ви обявя. Прасето вече такава го намазаха солио, той е готов за пеща. Прасенцето е намазано с солио, защото така коричката му става по-зачервена. И по-хрупка, бе. Да. Уважаема публика, пускаме състезателите да гонят прасето. В момента, в който кажа, обаче, че те са се изморили и може и вие да участвате, който от вас го хване, то ще бъде негово. Сега не знаеш какво ще се случи. В началото нямате право вие от публиката да хващате прасето. Чакате аз да ви дам знак. Това значи, че трябва да го подритвате, като дойде към вас. Или нещо от сорта. Затворете кръга да не избяга прасето. Внимавайте! Аз ще ви кажа старт, няма да бързате. Това е кротко прасенце, виждате? Чакайте! Аре, би му и шутме! Аре, хващайте го! Много го фанахте! Кой хвана прасето? Сега върнете прасето в средата, защото това не са само правилата. Моята изненада е, че който два пъти го хване, ще бъде негово. Не го слагайте в чувала! Пускайте прасето! Пускайте прасето! Ще го пусти! Добре тогава! Добре, хванете прасето и го дайте! Слагайте прасето в чувала, този, който първи го хвана е победител, просто му запишете името и ми го съобщете. Миро, ела сам, къде е Миро? Ела мен, ела тук. Победителят е Миро, утре ленските майстори ще му приготвят отвкусно по-вкусно. И тук ма файната? Миро, я го пусня, ще го прави по-добре.